така, дойде време да вземем още един мотор. Преди това трябва да отида да взема ремаркето, да разтварям оттам един мотор, защото има други мотори. Ще ви покажа, ще видите какви мотори има на ремаркето, до ремаркето и какъв мотор ще вземаме. Но няма да казвам, останете до края, за да видите какъв ще бъде мотора. Така че останете до края, абонирайте се, харесайте, коментирайте, каквото искате и очаквайте продължение. Все още пътувам да взема моя приятел да разтварям ремаркето от другите мотори, другия мотор по-точно. Разтварям ремаркето, закачам го на колата и отиваме да вземем новата придобивка. Ще загадна само, че е син. И затова днеска съм облечен също в синьо, за да съм в тон. Мотора е 750 кубика. Пътуваме. Още имам 5-10 минути път, така че спирам и се включвам отново след малко. Този мотор е на ремаркето, този мотор го смъкваме. Това е Yamaha Virago 500 кубика. Класическия V-образен 2 цилиндъра. V-образни 2 цилиндъра. Тук има Suzuki RMZ от 2012 година. Перфектно състояние. Сменен цилиндър и бутало от 450 кубика на 490 кубика. Върви яко. Тук има KTM Duke 200 кубика. Мисля, че пак беше 2012 година. На 4400 км. Сега ще ви покажа. Добре, това е Хондата от първото видео. Има го в YouTube, може да го гледате ако искате. А това е Suzuki GN 125 кубика. Колко е това? 7100 км. Много добре стават за кафе рейсър. И тук под покривата има още 1, 2, 3 под покривалото, 1, 2, 3 мотора. Kawasaki JPZ 500 кубика, Yamaha 125, каква беше тя? Юбара мисля, че беше, ако не се бъркам. И по-нататък има Kawasaki R 500 кубика, което също е 2 цилиндъра. Сега разтваряме това, отиваме да взимаме още един мотор и да го караме тук в Underground-а. Затова канала се казва Underground, защото тук почва всичко. Под земята, в подземния гараж. Така, продължаваме да разтваряме и тегляме. Dime qué quieres hacer, no me has hecho mucho bien. He dado todo por ti y ya no importa. Dime qué quieres hacer, no me has hecho mucho bien. He dado todo por ti y ya no importa. Ha sido un grave error mostrarte todo el dolor que me ha causado tu amor. Давай. Малко зъби. И той е много удобен.
балансиран, бе. И е балансиран добре. Балансиран добре. И страшно удобно. Само кормилото малко повече да бъде. Нагоре. Чек. Бе, ела снимай тук дръжките да се види, гледай. Свети. Направо много. На 46 000 км. Нови дръжки. Стартер. Хало. Всичко му е супер ремонто. Резервуара, свети. Окей. Няма забелиш. Супер е. Блести от всякъде. Два карбуратора, два цилиндъра. Даже гуми и на Цак. И с кардан. Снимай тук от тази страна кардана. Ето го кардана. Няма вириги, няма забаци, няма обслужване. Има само... Тоест има обслужване, леко обслужване, само грес се слага тук вътре и край. Това е. И от тая вратата какво стана? Стана кашкала. Y un minuto más quiero alejarme de ti. Ha sido un lastre que me ha hecho perder la fe que tenía en el amor. Dime qué quieres hacer, no me has hecho mucho bien. He dado todo por ti y ya no importa. Ha sido un grave error mostrarte todo el dolor que me ha causado tu amor. Es suficiente. Me pego de verdad y un minuto más quiero. Да изтегли малко пари сега. Така, теглим пинкот, стеглим кълчки с ръката и да ставаш така. След това е много добре. Ама не става. Ето го нагрето с реквата. И мага YouTube channel. Ich habe einige Videos. Къде е светло още? Те са сменени мигачите. Той къде е измеря? После. Не съм ги закачил вече. Къде да закачил? Да не вързим тук преде. Тук. Да. Да не са деформирати. И така, нова покупка. Готин цвят. Нова покупка. Kawasaki. How much years? 6? Yeah. Kawasaki ZR 750 кубика. 4 цилиндра. Колко е? How much it weighs? Yes. You want to buy it? The old one. It's built 1999. Да. 99. Чай си изпуша цигарата. Спусвам цигарата и почвам да връзвам, че не обичам те да ми стои цигарата. Само българите те я правят, пушат и работят. Да. Тук поне е спокойничко тук. Hat für Skifahren hier, oder? Skifahren, ja. Perfekt. It's tourist place. A lot of hotels. We see hotels. It's a tourist place. Yeah, for sure. Everywhere here. Yes. We've waited far too long to watch it all crash and fall through. So when you feel like shit, you've gotta keep on pushing. If you saw the world through my eyes, then you wouldn't feel so high rise. It's time to take our chance. You've gotta sit back and hold tight.
there's forces working in our heads, but we don't understand them. I need a map to find my way out. Oh, it says curses lurking in our heads, but we don't want to find it. We need to come back down and face what we've become. The more I think, the more I wish I would stop and hit rewind. What I would give to have a day back then when no one really cares. I remember when we all used to kick back, take days off school. So many times I smile. Вече сме в гаража. Underground. То с радиатор за какво е? Водно. Май. Той е хубав. Той широка гума има отзад, брат. Да, бе. 240 кила. 750 кубика. Колко? 77 коня, нали? Не знам колко, не трябва да видя в документи. Ама... Той е много хубаво запазен. Запазен е. Това да му руки. Седалката е здрава. Има оригинален аспух ми даде и ръчки ми даде. Да. Тъй ли, още един аспух ти даде? Оригинален, да. Браво. Той ще вади звук, брат. Малките мигачи. Отзад е с хубава така. Стоп. Самолет. Голям двигател, Редови 4 цилиндъра, 750 кубика. Тук има това за температурата, което е доста хубаво. Два диска отпред. Два диска отпреде. Хубав цвят, много хубав цвят. И запазен. Няма отрано. Днеска сме в синьо всички. Да. И аз съм с синя тенис. Аз съм с сини чорапи. Сини чорапи. Свежарка, браво. Да. Добре. Виж къде бяха Лазак кинтото. Нови дръжки. Супер. И то хубави. Нагласещи са. Оригинален аспух. Той е голям мотор да си. Голям е, да. И тук има такова за маслото, за температурата Да. на маслото. Добре. Кери, Голяма широка гума отзади. Иска да се изкарам. Влиза в банята да ще. Дайте ми на цигара да запаля. Моторът е хубава. Какво се качиш? Той е направо като ная Honda, бе, Цвети. Коя? Само, че она имаше тук, нали, спойлер отпред. Но той си и класиката, братче. Класиката си е класиката. С кръглия фар ли? Да, оная беше с спойлер отпред, а той е с кръглия фар, той си е класиката, тежка работа. Дидо харесва, нали? Да. Искам да го чуя. Ще го чуем, бе. Отзад за баците как са, добре ли си? Добре са. Добре, няма маслаци. Хубав мотор. Добре си го вързал, а? Нещо да не са жули. Идеята е да го смъкнем сега и аз да взема ремаркето. За? И ми да стои там, защото тук няма място. Там за 2-3 дена при мен няма кой да прави проблеми. Виж как заради това искам да сложа уния шини, де съм ги такова. Добре, давай да развързваме и да го сваляме и... Сваляме го и ще взема. Ето тук ще го паркираме. Има едно място. Хареса ми. И за той са, нали, да го взема, защото ти е харесал, нали? Да. Хубав е. Тук само тая дръжка, къде ти говоря. За съединител. Ще я сменим. Виж, може и да не е дръжката, ами жилото просто да трябва да се нагласи, защото виж от другата страна колко ход има на съединител. Да. Ще го правим. Просто има голям ход, иначе ще се нагласи. То няма как да няма нищо за правене. Като няма нищо направено на магазина. Нищо за правене. Да. Е това. Нищо за правене и Сузукито. Мама си е пара. Да. Мотор години няма. Вече смъкнато от ремаркето.
Добре, идеален. Цвета е много хубав, син цвят. Да. По принцип Кавазакито зелени, обаче тук са го направили много добре. Добре, идеален. Ще пробваме да палим, защото Да. няма акумулатор. Трябва ни Има за проверки опътване. на полицаи. Мануели, нали? Гарантия. Гаранция, кога са сменени масла, филтри, ремъци, всичко е тук описано. Само с кастрол е карано. Кастролче. Ето кога са сменени О, това е сервизна книжка. сервизната книжка в автомото. Да. Кабелите тока. Тук да видим. влязат малко тесничко. Чакай, сега ще го правим. Аз ще включа тук. Дай ми червен. Ти си асистента в момента. Той има някакъв ток. Добре, не го мъчи. Няма ток достатъчно. Ето. Заповядай. Те са дълги хубави тия кабели. Да. И мекички най-важното. Значи първо слагаме минуса. Как ще стана тук сега? Окей. Тук стана супер. Да, обаче трябва тук сега на плюса да не опира на метала. Да, не знам как ще стане. Е тук отдолу, ако пластмаса. виж, е така. Е така да фане. Да, чакай. Тогава ще изключим той. Затова първо плюса. Ти не си сложил плюса, Джин. Добре. Чакам те. Браво. Добре се съобрази. Опса. Значи държи. Без да опирам никъде. Добре. Да пробвам те ли? Да, включай, чакай да включи той. Включай. Дай контакт. Контакт. Готови? Да. Бензина? Не е отворен. Готово? Не прави хубава маса. Иска още ток. Да. Един от там размести кабелите. Ай, давай. Да запаля малко колата. Ток иска. Я дай пак. Да пробвам. Да. Ми чука тук релето, не мога да хвана хубаво цвет. Да опира съвсем леко на той. И тя клемата е хлабава. Те? Да. Запали тогава. Те палим колата. Тези кабели някой пъти тук правят проблем. Тия са добре. Я дръж да взема, че ключа на мотора остана. Само те на това сега. Не е опънал в муката. Студент мотор иска да го пали само на... Дай. Моли го малко без газ. Дай.
ти какво прокапа тук? Бензина. Ей, спирай. Не. Не е бензин. Или масло. Ей, дай да сложим нещо тук бързо, парцал някакъв. Дай, че то си направо ще го взе от лопет. Мали. Само ти ни трябваше. Мишка, и тебе ще те има. Запалихме моторчето набързо, но не щеше да работи. И го запалихме и тук потече бензин ли, какво е това? И няма друго какво да е. Мириши си на бензин. Такова чудо не съм виждал аз. Тук е Цигарата е. въздушния филтър, пълно с бензин. Капи. Само не ми харесва антифризер. Някъде има някоя мембрана скъсана най-вероятно. Трябва да се копай в него. Трябва да се дърпа да се види какво е, що е. Бензин тече, ние сме с цигарите. Няма проблем. Други с пижамите. Резервуара тук го махнахме. Ето го майстора тук, той ще го ремонтира, ще го прави. Обаче купува. Майстора ще му види сметката набързо. Ето и другата майсторка до него. Ще го разнища за 2 часа. Ето го и другия майстор с бултериера. пилот. Да. Това тук е съветника. Някой ако има проблеми го пускам на него. Мача. Казах ти, че се е напълнил филтъра с бензин, нали? Добър съм а? Всичко ще се оправи, няма нещо, което да не се прави, всичко е свързано Ще се с оправи. лев, пара, мани, гел, драж, евро, долар. Паркираме го. Влагаме го в операционната и